Серкан съобщава на Ханде и Искендер тежката новина – Люя е мъртва, а малкият му син е в неизвестност вече 2 години. Разкритието разклъща всички, но съмненията и обвиненията не закъсняват. Яман директно обвинява Серхан за убийството, като твърди, че тялото е било изхвърлено със собствената му кола. В опит да се защити, Серхан прехвърля вината към Ханде, а Искендер се намесва, заявявайки, че подобни автомобили има много. Напрежението ескалира до крайност и Искендер дори вади пистолет, но Яман не отстъпва и го предизвиква да стреля. Паралелно с това съдбата на Асеи поема в съвсем различна посока. След като е открита от биологичното си семейство, тя попада в изключително строг и консервативен свят. Баща й настоява тя да приеме техните правила и религия, без да й остави избор, което я поставя в капан между миналото и настоящето. Неслихан не изпуска контрола върху ситуацията и ясно показва на Ханде и Серхан, че няма да ги остави без наблюдение. Тя използва и акциите, които все още държи, за да следи ходовете на Серхан и да запази предимството си. Междувременно Дювен посещава Серхан и отправя директна заплаха, ако нещо се случи на семейството му, той ще плати с живота си. Серхан опитва да го провокира, внушавайки, че Неслихан ще го изостави, но Дювен му отвръща болезнено, че именно той е човекът, изоставен от собствените си деца. Болката на Яман достига своя връх. В един от най-силните емоционални моменти той копае гроб до този на Рюя, ляга в него и обещава, че скоро ще бъдат отново заедно. Това показва колко дълбока е загубата му и колко опасно близо е до отчаянието. На следващия ден всички се събират за погребението на Рюя. Атмосферата е тежка, а скръбта осезаема. Аси също пристига заедно с брат си Адам и споделя, че е намерила семейството си. Срещата й с Алаз обаче е болезнена, той се опитва да се извини и да й признае, че все още обича. Аси го отблъсква с думи, че вече не означава нищо за нея, но вътрешно усеща, че чувствата й не са изчезнали. Разкъсвана между любовта и новото си семейство, тя не издържа и бяга. Ямана вижда и я взима със себе си, което подсказва, че връзките между тези хора остават силни, въпреки всичко случило се. В същото време Неслихан продължава да държи контрол чрез акциите на Едже, макар и малко на брой, те й дават възможност да следи всяка стъпка на Серхан. Напрежението не стихва, а Серхан предприема нов ход, като отива в дома на Ханде с адвокат знак, че битката тепърва ще се пренася и на юридическо ниво. Ситуацията остава крайно нестабилна, скръбта по Рюя, борбата за детето и неизяснените конфликти между героите създават усещане, че най-големите сблъсъци тепърва предстоят.